дайте телефоните. Но, бабо! Без възражения, време за чистене! В този дом правила си има, казва баба. Без булки стон, редът е всичко друго, важно няма. Тук има отговорности. Ай, мямо, ще го повторя пак, че мръсните обувки тук не стоят. Но първо почваме с пода сега. Така всеки може, пробвай сметла. Не гледай на криво, не се цупи. Вземи найлона, дивана покри. Няма да бързаш, не сме на рали. Първо смо, после с гъба и с чепка чисти. Не гледай така, какво се мръщиш да спестим пари. Сушим дрехи вкъщи, са домиялна. Не ползваме, а теб ще използваме. Правила си има, казва баба. Отговорности.